момента съм Shadow Hex и както виждате днес играме GTA 5 синглплеер и в този епизод, както виждате, ще разгледаме един доста интересен мод. Мечтали ли сте си някога да играете Rocket League в GTA? Ами, може до преди да не е било възможно, но скоро това е възможно, понеже направиха такъв мод. Днес ще го разгледаме, така. Сега ще ви покажа къде се намира самото място, ето тук. Това е комбинация между коли от GTA и идеята от самия Rocket League с колите, блъскането и всичко. Казва се Monster League, защото реално се играе с монстъри, монстър тракове. И така, сега ще отида до там и ще ви покажа какво по-точно представлява този мод. Така, пичове, ето че сме тук и е време да цъкнем и за да започнем, сега ще се построи нашата арена, ето я. Това е стадиона. Даже осветление има. Мисля, че не работи обаче. Нямам никаква идея. Нашият опонент беше създаден току-що. Сега естествено реши да ми се минимизира заради тъпичалки. Така. Опонента ни е с червената точица. Влизате от тук, трябва да застанете сега на оная синята стрелка. Топката не ви се спалне. Трябва да цъкнете О, за да ви се спалне. Не знам защо обаче това при мен не работи сото. Така. Почва се телепортира. Ето топката газа тук с ляво, то може да се активирате нитрото. Открих един проблем на мода, когато топката излезе от стадиона, няма... Не знам как да вкарам. Няма решение на това. Брат, няма така. Другото, което е, че опонента ни се телепортира. Ох! Имате и Jump Boost. С 10 мотон се активира. Както казах, да не дигам топката много, защото излезна, не знам, просто си бере лайката. Това и топката тук проблема, че има и ска. Фак. Леле, топката ще излезе. Не. Трябва да излезе, защото мали имаме много малко време. Аграт ще бъгнем. Фак ю. Добре, сега съм сам срещу празна врата, ама не мога. Фак, добре, някакво бъгаво я бутам. Имам много малко време. Фак. Гоу! Гоу! Това 1 на 0 за кой в момент? Нямам никаква идея. Go escort, please. Go back. Добре. Когато... Ужас! Той мод е доста неоптимизиран. Я видим сега. Опонента ми избяга от колата! Добре! Пичове, кажете ми как да игра като топ пич избяга от колата. Къде отиде? Не го не видяхте как избяга? Алеле! Ето, той се бъгна обаче. Я виме дали ако... Оу, фак. Добре. Тотално е глюч, мама. Тотално. Добре, просто създадохме нов опонент. И започнахме играта уж от начало. Той обаче се седи отдолу, че... Съм... Ау, гол. Този опонент се оправи. Нямам идея какво става. Както казах, мода си е доста бъгав. Топката беше създадена. Газ дупка, да видим... Арде, нитро? Нека, леко със скок... Ей, много скочих, бе! Леко със скок и... Бас! Значи пак ще вкарам. Знаеш, вкарал ли съм тим? Holy fuck! Това е много бъгаво. Много бъгаво. Ви, нямам памет да се снимам. Fuck! Пресета! Няма да се получи! Знаеш, няма да се получи! Не мога... Проблема е, че имаме много малко време, трябва да побързаме. Няма. Абе, гледайте как си я закача с предницата, бе. Йес! Йес! Аз съм господ. 2 на 0. Също това е 1 на 0. Пак ли се бъгна, бе, брат? Добре, видяхте го как слезе от колата, той път май си е наред. Я да видим. Брат, в колата ли си, бе? Ехо! Напусна! Ой, къде полетях? Еми не знам, видяхте, мода по принцип работи, но не знаем защо. Единствено до един гол работи. След това, както виждате, той се бъгва и... самия човек, който управлява... колата на други отбор напуска, не знаем защо. Но иначе мога да си готин, надявам се с времето да го оптимизират и да оправят тия проблеми. Разбирам, че е трудно в началото. А в момента не ми дава скоч, защото
свърши рунда и чакаме то да се върне, обаче няма така. Да, все пак аз съм затова тук, за да тествам такива разни мочета, когато излязат и както виждате този е готин, но има няколко по него. Трябва се съвсем скоро ще е дълго прият и тогава вече мога да направим някакво по-дълго видео, където да си направим по-дълъг матч, естествено момента не трябва да напускам. И че това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Очаквам с мен, ще си мислеше. Бай-бай!